какви сгради. Именно, да се види. Изоставено. Завод Киробрейка. Да. То на мен има и чичо. Негде. Тук поне на 10 000 крави могат да съберат, нали? Ако е в добро състояние всичко. Обаче, гайте ми зирят. Буквално нищо не са направили ново. Чакъл не са фърли така. Нов трактор, гледай, Ламборгини. Те са спортните. С въздушно глаждане. Мали. Опа, още един. Само ноти. От байто шурим. Хубаво, че добре са ги правили. Ето тук, опа. Ето тук портиера. Портиера на портала седи тук. А иначе, тук на времето са засаждали декоративни дръвчета, хращчета. То си им личи, защото са в редица посадени. Ама кой да ги направи? Ето тук още. Всичко занемарено. Я гледай, и кула има водна. Всичките сгради са Моноров, с нощно виждане има. Да гледате луната. Тук някакви гаражи. И много интересно, имали са си селска бензиностанция. Ето тук. Ето там, чакайте. Няма зум. Има. То и то. Село Царев Брод. Шуменско. Кръста голяма. Работа малко. Това е от нас за днес. Поздрави на господин Киробрейка.